Ежегодно сертификат за воден спасител получават между 1300-1500 души. Въпреки това, подобно на сервитьорите и барманите, добре обучените кадри предпочитат да използват уменията си зад граница. Затова през лятото народното Черноморие не е необичайна гледката, стегнати пенсионери да стоят на вишките. За тях заплащането е приемливо, защото не е основният им доход. Не така обаче стоят нещата с младите, които в Гърция и Испания взимат тройно повече. Курсовете за спасители са две нива. Спасителна басейни и аквапаркове и спасително открити водни площи и море. Основното изискване е кандидатите да имат навършени 17 години, да могат да плуват добре и да са физически здрави. Цената на курсовете, ако се издържат и двете нива, е 440 лева. Сертификатът, който курсистите получават, е валиден за целия свят. Оказва се, че у нас професията воден спасител се практикува повече от 100 години, макар да не фигурира в националният класификатор на професиите. Първата спасителка във Варна е била жена, храбрата акушерка Христина Хранова, която вадила от водите на умелите пловци. През 1907 година получава и награда от областната управа за това. 20 години по-късно делото й продължават и първите спасители, назначени на щат към кметството. От тогава до днес всеки редовник разчита на техният професионализъм за безопасността си във водата.